Нямама. И здравейте хора! Пак с мен, аз съм Александър и днес ще подскаме още малко Майнкрафт. Или нещо друго. Сега ще видим. Значи, може да подсъкаме малко. Да, Майнкрафт. Стигна камерата. Тей. What the fuck? Това е версия на Майнкрафт, бе. Окей, пичове, пички, нямам Майнкрафт. Значи... нямам Майнкрафт. Нямам интернет. Окей, значи ще почнем ново сървайвълче. Аре? Това обаче ще бъде поредица, която ще я свърша. Но сега нито една не съм имал деца ме свършва. Значи, ще взема малко такова да ви покажа какво може да се прави с него. Али като се направи цвят, всички знаят какво може да се прави. Или ако не всички знаят, сега ще ви покажа. Опа! Оранжевичко. Искате да си имате детенци. Опа! Ще живеят някой да е този район, тъй че те овцето най-вероятно тук ще седят. Какво се намерих? От тук си добиме камъка. Откъде си набием дърво? Идеме да си добием малко дърво. Значи тук, дами и господа, пиши сидат. Тук ми пиши, че съм на ляво, аз съм на таблет. Ще намаля звука да ми пречи толкова. Чайте, съм пуснал вибрацията. И да играеме. Аз направим един крафтинг тейбъл. Камерата смятам да я премести от тази страна тук. Не знам, защо те ще ми е по-лесно. Да си направя крафтинга. Тук. Не. Тук идеално. Ще направим една кирка. Да почнем. What the fuck, лака. Вижте какво открих. Вижте. Айрон. Да си направя друга кирка, да го изкопам. Очень много айрон. И добре. Тук още. Кола. What the fuck, кола. И доста кол беше тук.
После пишете в коментарите това оцеляване как да се казва. За сега няма да му слагам нито име, нито нищо, просто епизод първи ще кръстя. Също и самия свят няма да кръствам. Майче какво? Майче... Остай, айде. Още кол. Предвидявам с айрон. Тей. Да го изкопаме. Пак ви повтарям, пишете ако не ви харесва с фейскам. Или дали да го увелича или да го намаля. Така. Тук сега видях още кол. Окей, хора, сега ще стана трети левел. Само от кол. И пишете ако съм витих. Ще вземем крафтинга. Да ви кажа, май с фейскам ми е по-трудно, защото не знам. Там някаква друга. Тук е бъкало с пещерите и че явно ще всички да ще трябва да ги експорна. Разбира се, че не е в този клип. Ами... Поразвихме се малко, 8 айрон имам. Къща ще почнем да си правим сигурно в втория или трети епизод. Тъс пещера бях, нищо нямах в нея. Ай, деца не знае. Така. Да. Тук съм бил естествено. Не естествено. Как няма съм бил? Вземем две жълтурчета. Тук кошки дали ги обоя? Няма. Ще ги оставя след. О, това много го мразя. Гравел байом. Тук има само кол. О, черни дървета. Черни, това ми каже. Ти ще умреш. Викат ми изтребвача на пета. Манджа. Ще правим манджа. Ето коя аз направя една модерна брадва. Модерна. Така. Лампата. Къде е брадвата? С брадвата ми е много по-лесно. Да ви кажа, ако трябваше да избира между Diamond Меч и Diamond брадва, щях да избера Diamond брадвата. Защото тя става и за бой, и за рязане и цепане. Може би в този епизод ще набавим ресурси, в другия ще почна да правя къщата. Крава от 2. Ето, вижте как убивам, пак съм на 2 удара. Хайде бе, хайде бе. Ето, видяхте ли? Прасето и то.
Да ми се изхъби бравата и свършвам. Ако не ви се гледа как цепа дърва, превъртете си. Аз ги цепа, защото искам да имам хубава къща. Може би в началото ще направя нещо, в което там да си живеят, да си оставам букуците. И после като се поразвия малко си направя хубава къща. О, става гнозда. Това не е хубаво. Сега ще дойдат циганите. Не, който е от вас цигани, да не циганите, сега ще дойдат тия. Сега ще дойдат мобовете, гадни. Гаднушките. Дай такова, бе, дай манджа, бе. Манджа. Пасе, ти какво пускаш, бе? Що не пускаш морковите? Не ми ядеш моркови. What the fuck? Колко цветя, брат? И да си оправя малко тук къщата. Не, това му се вика къща на дърво. Може би тук ще ми е къщата. Не. О, тия цветя много хубаво. Ще взема по две от всички. Взех 3, няма нищо. Няма се безпокойме. Спокойно. Те. Може би някъде. Не. Ето. Тук те се виждам се тук. Ще направим. Не, много грабел. Аз мобовете пуснал ли съм ги? Майка му стара, аз не съм ги пуснал. Да, не знам. И аз се чува, що няма моб. Ето ще се виждам. Не, ето. Не знам. Ето ще бъде. Са за лоста. Първоначално ще живее малко като пещерняк. Чете, ще видим колко стана дълъг и пълн. Аре бе. Окей, точно. Ами. Фотката ми е дупката. Дупката на Мечко. Значи кликвайте, както винаги ще го правя по 14-15 минути. Те. Опа. Това бе всичко от този клип и харесайте го, абонирайте се за канала ми, ако още не сте го направили. И до скоро!